Здравейте хора, здравейте и добре дошли в поредния епизод на Raft! Предния епизод толкова много ви хареса и толкова много гледане, аз направо не мога да се пана за главата, не знам какво се случва, не разбрах какво се случва, защото толкова ви хареса. Върнах се от морето, както виждате, нов човек, постриган, обръснат, нов човек, както се казва. Преди да започнем с епизода, харесайте това видео и да започваме. Първо, благодаря на всички, които ми казаха, дедак имаш тонови пластмасове, брат, отвори ги те очи, бе, за какво ги имаш те очи, използвай ги те очи, аз викам, извинявайте момчета, не съм видял пластмасата, случва се на всеки. Направихме два нови съндъка и малко подредих нещата, тук оставях само перца и камъни, тук оставях само тези семена и цветя, тук също ме е само за семена и цветя, ще го напомним това най-вероятно тук, тук ме е за пластмаса листа, но най-вероятно ще го променим. Този пясък не му е тук място, тук е главно за хранителни рибни продукти. За сега нещата, които не съм им намерил места, ги оставам в този съндък, като този ме е за, нали, за най-важните материали, като метални неща и лудници. Тук ме е за храната, кокос, а също така ми казаха, дак, ти направи една грешка. Ти беше оставил този картоф там специално, за да може да идва Гларуса, ти да го убиваш и да му вземаш месото без пари. И аз викам, аха, имаш нещо такова, сещам се, благодаря, че ми каза, приятелю. И следователно сега ще ги посеем тези. Ще ги полеем и просто ще продължим да играем. Тук трябва ли ти вода или вече не ти трябва вода на тебе? Това не му трябва вода. Ще изпием тази водица тогава. Също така, искам да ви кажа, че изядах трита... Салама, ще да кажа, ти ме са и задах, какви салами, дедун. Така, това също тук ще го оставим. Други хора казаха, дедак, тук не ти трябва да си катериш по него. С паркур може да стигнеш догоре. Аз викам, окей, ще пробваме да видим как става този номер. Исках да си поправя... нямам такива в мене. Дървче имам тук, малко ме е дървото. Искам да поправя някакви неща, които са на счупване. С 200, с такова 90. Понеже тези акули постоянно атакуват тук, аз ще трябва да направя и общо взето от тази страна, да оголемим сала, да го направим по-голям, да не е по-удобно от всичко с времето си. Не знам колко неща ще има да се прави в тази игра преди да свърши контента. Ще разберем. Сега, какво правя? Исках да направя cooking pot, защото тази рецепта мога да я сложа в cooking pot-а. А за cooking pot-а, какво не ми достигаше? Смелтър... Момент да го намерим, преди да отидем горе. Къде е това cooking pot, бе? Аха, така, имаме грилс. Смолер грил, cooking pot. Така, мисля, че имам почти всичко. А, трябва е това да смелтна. Ингати имам, пластик имам, планкове имам. Добре, мисля, че трябва да смелтна просто. Ето тези нещица, ето тук. Да направим гу от тях. А то по едно става едно гуле, не мога да разбера. Добре. Окей, на мен трябва точно две гу. И искам да видя, нали, какви рецепти мога да готвя, защото ме е много интересно. Тук расте, това расте, всичко е наред. Така, да видя дали има перца. Има перца. Перцата се мисля за... И тая батерия е изтощена. Не знам с изтощените батерии дали мога да правя нещо. Не съм сигурен. Това почти се е свършило. Добре. Окей, сега ще се пробвам да паркурна догоре, за да видя дали е възможно това нещо. Тук няма дърво. И дали мога да се кача без да строим. Оп, чай ця. Добре, искам да крафна този cooking pot, преди да скача нагоре. Какво ми трябва? Планкове. Трябват ми болт, трябва ми още гу, трябва ми метангати и малко пластик. Малко пластик, крафт, връщаме нещата обратно. О, това е гигантско нещо е. Така, къде ще ме е столовата, чайте сега. Ще трябва да взема малко пластик и да си оголемя сала, за да си направим столова. Его. Ей, изтървах да го убия този Гларус. Гларуса трябва да му разцепим главата, за да ми дава парички. Под парички, разбира се, че имам предвид храничка. Така, мисля, е в тази част да сложа грила, ето е тук. Ето е тук, далеч от другия грил, за да не се смесват миризмите, когато готвим. Така. Чух я. Колкото повече риски има по главата, толкова означава, че е близо до умиране тази акула. И може би тук ли трябваше? Не, тук ще го сложим. Така, дадем този кук под сега. Ето е тук, ще го сложим. Добре. И сега мога ли тази рецепта да я сложим някакси?
А, мога, бе. Виж, че това е мега яко, е. Един картоф и едно такова, две риби и мляко. Окей. Ще го имам в предвид, сигурно ще ми трябва и вода свежа да слагам тук. Я бим така вода ли са, fresh water. А, плес планк. А защо толкова бързо ми свършва храната, е? Това не мога да разбера, приятели. Това не мога да разбера. Ой! Излез водата! Не вярваш, че толкова много хора ще има интересна все още тази игра. И както виждах, този път ще я превъртим. Този път ще я превъртим, ще изиграем до края играта. Една риба, втора риба, трета риба. Окей. Чакам да стане вечер, лягаме да спим и подпукваме общо взето тази база да разгледам какво има. Трябва да намерим друг остров с риби и работи имаме тук на различни дъртове. Е, това исках да направя. Кожа ми трябва, лу ми трябва, искам раница да направя. Нет, кенестър. Имам супер много неща, които мога да разкрия. Дрехи, хилинг солф, това да те хилва. Имаме някакви много неща, много интересни неща. Добре, моля да поспа. И преди да поспа да сложа още риба да се пече. Тя колата поне идва от време на време. Ей, изтървах го пак този Харвест. Знаете ли какво? Аз ще си ги сложа, си ги обравя тези картофи, защото се е реколта. Така или иначе, реколтата е нещо много добро. Окей. И да, нямаме много бързо свършва пластмаса. Викате ни, да, имаш пластмаса, но тая пластмаса толкова бързо за мен, че няма да усетим. Добре, лягаме да спим. Искам да скача горе на паркур или да пробвам някакъв начин да скача догоре. Това готово ли? Окей, имам храна. Оу, изгрева е уникален. Като в истинското море. Така имаме лопата, за сега не знам с лопата как да търся. Но добре, сега как мога да се кача тук догоре? Може би от тука? Окей. А, качих се, аз преди път не успях да се кача тук изобщо. Окей, от първи път успях да се кача, това е много добре. Нека да видим сега какво има в тази база. Няма много място в мен, но ще ходим на няколко пъти. Скраб, скраб, пластик, пластик, скраб. Много ми харесва, че свети, когато има нещо за обиране. Трябва да обера абсолютно всичко. А, тук пък няма нищо, много тъжно. И тук няма нищо. И тук няма, тук нагоре трябва да скатеря. Пластик, пластик. Аз чаках повече неща в тази зона. Телефон. Запомня този телефон. Никой не ти каза. Добре, общо взето това ли ще е всичко? Това е супер скучното. Ай, може още неща тук нагоре. И оттам отгоре също не съм скатерил. Добре. Тук няма нищо. Тук има нещо. Трябва да има нещо важно в тази зона. Освен тонове пластики и неработещи телефони. Кошчета за буклук. Сигурно има и други места. О, здравей, крейт. Мъшрум омлет. Чух Гларуса, че ще ми изяде манджата. Ама кога да го направим да яде? Ай, той път ще му дам да яде. Той път ще му дам да яде. Ще ги бе децата! Изади го единия картоф, не тъй срам, ей! Аз се базиках, че ще го оставя да яде. Аз знам вече откъде мога скатеря, така че няма смисъл да се притеснявам, щом знам как мога да се катеря нагоре. Объчва има там с материали. Тук има път нагоре. Още един крейт. Имаме Catfish Deluxe. Вей, какви готини рецепти имаме за готвене. Трябва животни да намерим на друго. Абе, имам доста контент в играта, така наче ще искам да крафтна всичко, което може да се крафтва. Ох, помислих, че ще ми се щупят краката. Тук скатерях нагоре. То май няма фол денч в играта, което е добре. Тук има втория етаж. Има и стълби, на които не мога да скатерям горе. Тук има врата. А, ето го пътя за нагоре. Да видим дали има нещо. Тая зона. А, очаквах, че ще има нещо като край или някакви нови координати или не знам. Тук има още нагоре път. От още нагоре път, аха, е от тука. Много интересно го направили. Много интересно го направили да скатерям по този начин.
100% трябва тук надолу да има нещо. Не може да няма нещо. Освен яко материали. Ще е много тъжно, ако няма нещо. Не! Пусни! Пусни! Иска да ми щупи тук това нещо, е много важно да не ми го чупи. Защото ако ми го щупи това нещо, може да падне цялата основа. Та е важна основа. Е, сега пак трябва да скатеря нагоре. Между другото, като бима колата, получаваме много храна, което е доволно поне от тази гледна точка. Така че като я чуя да идва колата, винаги ходя да я бия. Ари де! Да, за днеска трябва да разгледам какво има тук. Ако Гаруса пак е там... Не, няма да ходя този път. Той път няма да ходя. Загубихме 2-3 картофа, не е края на света. Искам да видя на отгоре какво има. Интересно ме е, сигурен съм, че и на вас е много интересно. Така че да действаме. Его е, зади ми храната е. Виж го е. Трябва да се направя лък. Трябва да се направя лък. Добре, какво има тук? Има обърнати. Добре, някой е живял тук. Няма нищо. Няма нищо. Нищо няма. А от тук нагоре? Аха, е от тук сигурно. Така. Е тук още нагоре. Очаквах повече неща да има тук. Къде отидах? Най-високата част. Какво е това? Утопия. Safe people. Breaking news. Alice will melt. All ice will melt. Science estimate 2 years. Water level expected to rise several hundred meters. Australia completely covered in water. Earth 2028. Аааа, света е изцяло, вода е станал. Аха, сега разбирам. Сега разбирам, тук на ребята трябва да сложа нещо. Сега разбирам, света е свършил, това ли иска да ми кажат? Но трябва да има още неща, не може това да е края на играта. Трябва да намерим тази утопия, ле? Safe people. Има май някаква информация. Хора, ако знаете как, нали, какво трябва да направя за утопията, може да ми пишете опит отгоре, може би да скача още. Не може да скача тук отгоре? Как така няма да скача тук отгоре? Трябва да мога да скача тук отгоре. Що на това мога да скатеря? На друг трябва да скатеря. Оп. Оп. Аре де. Не де. Ще се кача тука, бе. Дали няма по-лесен начин? Може би той е рел. Не, от тука не мога. Не става. От другото място успях за секунда се задържа. Обаче тази чиния... Оп, оп! Добре. Още нагоре, моля. А не, то тук направо не ми дава играта да скатеря повече. Еми, явно ще трябва да търсим други утопии, други такива места. Ще отплувам от тук, защото мисля, че намерих всичко, което имаш за намиране. Освен ако няма нещо долу под водата. Долу под водата не съм проверявал. Мисля, че е добра идея да проверим дали няма да има нещо и под водата на тази утопия. И да се пуснем по течението и да видим къде ще ще откара. И евентуално направим нова батерия. А има някакви неща. А, тук ще ми трябва кирка, така ли? Ой, ой! Акулата забравих, че атакува, бе. Тотално забравих, че атакува тая акула. Направо ма стресна. Може ли такова нещо? Лоша акула. Сега като я убия и ще видя долу какво има. Също така ми се искаше... Арела! Отворко, арела, тук съм. Оу, ще избягаш, не е ми. Страх ме обаче, но тая земя, тези неща трябва да ги обара. Едва ли? Едва. Някой удар още. Ще ми се скъса това. Едва. Трябва нов. Такова да направя, нов харпун. Нямам харпун, бърз да обара тя колко са тука. Едва ли? Махам се, трябва ми нов харпун, приятели.
Трябва ми нов харпун. Нов харпун ще ми трябва. Spear. Metal ingot. Rope. Болт. Една сурия работа, значи ей, много материали иска тая игра, бе. Аз нямам никакво желязо. От скрап метала не знам дали мога да направя нормален метал, да пробвам фактически, че ме е интерес. Трябва да меря друг остров и където да изкопая също така. Не, това е за планкове само. Дървото ми пора, сега ще оставим тези рецепти да разгледаме, да се крафтим. Другия път ще се готвим нещо, приятели, от новите рецепти. Да видим. Колко фактически рецепти имам. Така. Така, Deluxe Cake. Така. Така. Значи, какво имаме? Head Broth. Ева е мое. А не, дей два, нямам с кого да го отъкам това. А планки роб ме трябва. Бързо. Роб, да се направя малко въженце. А, така. И сега, какво ми трябва? Трябва просто един болт. Болт мога да направя от... Бързо болт. Ей, счупи го е. Какво счупи? Тук счупи това, нали? Ах ти, говедо. Ще дойдеш пак, ще видиш тогава какво ще се случи. Само ми е ла. Вижте колко готино, обаче вече знам кое къде ми е и няма да хабея заобщо никакво време за да търся най-различни... Watercrops. Да търся най-различни неща по съндъците, сега като знам. И се поуправих. Добре. Слизам долу пак. Тя колата всеки момент трябва да дойде да убия и да обира тук какво ти има. Паметите ми са доста счупени. Ау, я видях защо е. Ах ти... Мизерна работа. Е, сега ще дойде пак. Идва на един удар тръ... А! Как му удари така тъпо е? Въй, ако му уби... О, мага! Жив съм! Въй, много съм слаб! Мега много съм слаб! Трябва да внимавам. Толкова слаб никой не съм бил пред живота си. Да не мога да оцеля толкова пъти тая тъпа кула. Бива ли такова нещо? Стига, дедак. Стига. Добре. Много добре даже. Сега да оставим обратно хинджуит, да оставим това, да оставим глас. Трябва да се направя батерии още. Батерии. Батерията ми трябва ингът. Един. И може да направиш на батерия. Две. Три батерии имаме. Ще отплуваме на някъде и ще видим къде ще ни отведе живота. Най-вероятно следващия епизод обаче, защото искам малко да се хилна и да сляза долу да убия тази акула. И да доубера тук каквото има за доубиране. Защото така ще не е забавно, честно ви кажа. Да му атакува акулата и айде кой като не е. Какво ще аткам? Ух! Така. Добре. Почти имам за още нуда да оцелея. Ще да изпея една вода. Че всеки път, когато сме на фул живот и храна, се хилваме по-бързо. Добре, би трябвало да не ме убие. Но... това не съм отърнал. Това е моето момиче. Много ли са отворена? Сега ти пляснах един, бягаш. А това май метал. Не, камъч. Езве, дай месо, е. Езве, видяхте ли колко месо ми даде играта? Кул. Сега известно време мога да пообирам работи. Тук отдолу. Преди да ме се е респаунала кулата. Сега само да видим месото дали е готово. Не е готово, разбира се. Бързо. То ще стане. Тук под водата бях насякъде, нали?
Трябва да видим другите утопии, дали наистина има такива утопии. Това какво е? Пясък. Това са камъчета. Материала беше тук отдолу по стените, но мисля, че тази земя няма да има материала. Нещо друго? Може би... Ето е там до... А, много е там до... Охо! Как е? Чу го как искам тя. Тъпя, гаден, мръсен Гларус. Лягаме да спим. Лягаме да спим, се надяваме за сутринта да не се е събудила кулата. И ще превръщаме... 30 дена съм бил вече във водата. Ще превършваме с епизода за днеска, приятели. Стабилно съм доволен от днескашния епизод. Обрахме този план. Следващия епизод, какъв е плана? Следващия епизод просто продължаваме на някъде. Пускаме се по течението и ще търсим нови острови с нови батерии. 100% трябва да може да се намери още някакви неща. Едва ли е само тази утопия, имаше нещо на стената. Ако знаете някаква информация, може да ми напишете в коментарите. И аз така по-лесно ще намеря на къде да ходя. Клей ми трябва. Дай този клей. Дай този пясък. Дай този метал. Само да се огледам да не идва акулата. Акулка. Все още няма. Готвяме глътка въздух и се потапям отново. Шфу. Добре. Искам да видя тук дали обрах всичко на този приземен етаж. Но да, 100% трябва да има още нещо, защото там на стената пише, нали, утопия, мутопия, някакви странни такива стърчащи камъни. Може би трябва да намеря друга карта или някак си да свържа. Аз сега няма да отпътувам от тук, за всеки случай, защото вие може да ми кажеш, нали, ако изпускам нещо и ако се наложи, нали, да не се връщам пак до тук. Но да, пишете ми в коментарите от тук нататък да ходя да търся сега друг такъв остров, нов остров или... Има, защото това май не е края, защото играта не свърши. Което е доста логично, нали? Трябва да има още нещо там отгоре, ми показа утопия, мутопия. Трябва да я намерим. Добре, това ще е за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Покорихме го този паркур остров. Сигурно си беше супер интерес на мен. Не се още оглеждам тук, дали няма някакви скрити работи, нали? Но да, аз бях Дюди. Рафт продължава. Ако ви е харесало видеото, слушайте лайк бутона и ще се видим много, много скоро в следващия епизод. Здравей, Сигъл! Благодаря за картофчетата, благодаря за месото. Чао, чао и до нови срещи.